Днес ще ви покажем как да монтирате капкова поливна система с помощта на готовия комплект AgroDrip за площ до 50 квадратни метра. Първата стъпка е свързването към водоизточника. Включете основната полиетиленова тръба с диаметър 16 мм към чешмата с помощта на бързата връзка, която е част от комплекта. Тази тръба ще бъде основният водопровод на системата, а от нея се отклоняват капковите маркучи, така че водата да достига равномерно до всички растения в градината или оранжерията ви. Капковият маркуч в комплекта е с диаметър 16 мм и има вградени капкообразователи през 33 см. Свързването на двете тръби става посредством фитингите в комплекта. За да завършите системата, просто преганете края на маркуча и го затворете с двойни скоби. А за още по-голямо удобство може да добавите програматор, който ще ви позволи да настроите време и честота на автоматично поливане. В случай, че имате въпроси или нужда от съдействие, нашият екип е на разположение да ви помогне.